Любовта към българския фолклор, възпитана още в детските години чрез бабините песни, е ключът към богатата колекция от над 25 автентични български носии от всички етнографски области, които талантливите дами от трио Калина в Казанлък събират от 3 години. Изложбата е експонирана в къщата на Стоян Стайнов, наследена от правнука му Михаил Стайнов, които са родственици на именития български композитор Петко Стайнов. Построена е в европейски стил през 1906 година. 19 години по-късно художникът Иван Милев прави стенописите и аранжировката. На този фон са представени народните носии. Преди почти 3 години с нашето трио Трио Калина се запалихме по събирането на автентични народни носии. Като първите, естествено, бяха от нашите баби, които извадиха от скриновете. След като се нагиздихме, толкова много се харесахме, че започнахме да търсим и други носии от други етнографски области. Носиите провокират интереса на жителите и многобройните гости на Казанлък по време на празника на розата. Първо, те са впечатлени от красотата на българския костюм и особено дамите много се впечатляват от умението на нашите баби, които са живяли преди над 100 години, защото имаме носии на повече от 120 години. Лили Гетова сподели, че елементи от нашия фолклор все още са живи в различни точки по света. Знам от посещение мое в Мароко, че на времето, когато от региона на Елхово и Ямбол са изпратени на там едни черчета, българчета, те са занесли част от своите носии. И все още в една област в Мароко могат да се видят такива носии и хора, които пазят спомена за своите български корени. Трио Калина, към което се присъедини по време на престоя си в България Антон Гудов, поднасят приятна изненада на посетителите на изложбата. Направиха го и за зрителите на телевизия Европа. Ожени ти сега, любничка.